Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Един въпрос, който е изпратен от Алекс Мартин Лаковски. Въпросът е свързан с евентуалното ангажиране на заместник на Себастиан Фетел след сезон 2020 година, ако той напусне Ферари и Формула 1, както доста активно се говори. Спрягат се имената за така негови заместници на Дани Рикярдо, на Алонсо, на Верстапен, но никой не говори за Мик Шумахер. Какво е неговото представяне в Формула 2 до момента и дали всъщност пък той няма да се окаже заместника на Себастиан Фетел в Ферари. Значи, голяма част от спекулациите, свързани с бъдещето на Себастиан Фетел в Ферари, проистичат от това, че в момента очевидно той не се чувства достатъчно комфортно в автомобила, в отбора дори бих казал. Видяхме на СПА по какъв начин начина по който беше настроен неговия автомобил, по който той кара, доведе до по-бързото износване на гумите, задните гуми прегряваха и като цяло очакванията са, че Себастиан наистина няма да продължи още много дълго кариерата си в Формула 1. Естествено, започват всички коментари за това кой би могъл да го наследи и според вече натрупания опит в Формула 1 се спрягат имената на Дани Рикярдо. Освен това, той знае италиански, в крайна сметка корените на неговото семейство са от Сицилия. Той е много бърз пилот, усмихнат, удобен за Ферари като начин на промотиране на техния екип като цяло, на тяхната компания и немалка част от вниманието наистина е насочено към евентуалното негово ангажиране. Честно казано, обаче, аз не мисля, че той ще бъде пилот на Ферари в близко бъдеще, просто защото дори от това, което виждаме в момента като представяне, като сравнение с работата на Нико Хилкенберг, той не изпъква така далеч, колкото и да ми е симпатичен пред своя съотборник. Не се случваше същото и в работата му с Макс Верстапен. В същото време Макс прави наистина феноменално впечатление в момента във Формула 1 и ако отборите фаворити в шампионата Мерцедес и Ферари искат да ангажират следващата голяма звезда във Формула 1, то това би трябвало да бъде Макс. Дали обаче по какъв начин това може да се случи, как той ще напусне Red Bull, дали изобщо ще напусне, дали пък изобщо Red Bull няма да напусне Формула 1, предстои да видим. Тъй, че следващата година, 2020, ще бъде много любопитна в този план. По какъв начин ще се заемат позициите за новата епоха във Формула 1. Ще остане ли Льюис Хамилтън? По какъв начин той ще бъде заменен в Мерцедес? Дали в някаква ситуация няма да отиде там Макс? Няма да дойде Джордж Ръсел? Какво ще стане с Валтери Ботас? Дали пък той няма да отиде в Ред Бул? Защото и това много се говореше през това лято. Евентуално, ако Макс бъде изтеглен в някои от големите отбори. Дали пък Льюис Хамилтън няма да отиде в Ферари, нещо, което е много интересно като перспектива, за което също се говори. И вече след всички тези, как да кажа, разпределени позиции между големите пилоти в отборите, идва името на Мик Шумахер, който в Формула 2 се представя съвсем не лошо, но не бих казал, че и той прави някакво феноменално впечатление. Той не е Хамилтън от 2006 година в Формула 1. Просто в GP2 тогава и след това в Формула 1. Просто Мик Шумахер работи добре, много положителни оценки получава за своята връзка с отбора, за начина по който комуникира и така нататък и така нататък, но съмнението с баща му винаги ще му тежи. В малка или в по-голяма степен. А опита, който той трябва да натрупа и във Формула 2, и в Формула 1 след това, с ангажирането си, примерно първо в Алфа Ромео, изисква малко повече време. Така че, когато говорим за 2021 година, по-скоро трябва да смятаме, че Ферари ще потърси до Шарл Леклер, който почти сигурно ще бъде водещият пилот в отбора,
някой опитен състезател или, примерно, някоя суперзвезда, като Макс или като Льюис Хамилтън. Но събирането на Макс и Шарл Леклер, които имат своите конфликти още от годините в картинга, също изглежда малко вероятно. Сега големия бум, който би могъл да предизвика един ангажимент на Хамилтън, също е интересен. И в много по-малка степен може да очакваме, че Мик Шумахер ще бъде ангажиран в близък план в Ферари. Може би ако Шарл натруп още 2-3 години, тогава като негов така по-млад съотборник, който той да обучава и който вече да е бъдещето на Ферари, можем да очакваме и присъствието на Мик. Но Мик до тогава, тя задължително, примерно, ако приемем, че тази година му е първата във Формула 1, във Формула 2, простете, тя да отиде в сферата на победителите, след това да отиде в сферата на шампиона във Формула 2, за да може евентуално 2021-2 година да стане част от Формула 1 и евентуално от Ферари. Защото според мен Ферари трудно ще рискуват с ангажирането на пилот, който няма достатъчно опит, пък дори той да се казва Шумахер. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.